През януари Пловдив, културната столица на Европа, отдава почет на Йордан Радичков. Тази година се навършват 90 години от рождението му. Неговите произведения са преведени на 37 езика и са издадени в 50 страни по целия свят. Програмата стартира на 13 януари с изложбата «Неосветените дворове», разказваща за пътуването на автора из далечния север, през което се ражда едноименният пътепис. Тази изложба представлява едни снимки, които намерихме супер случайно. Има много малко информация за тези кадри. Те разказват визуално за пътуването на Йордан Радичков, автора, до Сибир през 1963 година, когато той там обикаля повече от 2 месеца и той е изпратен там с една поръчка да напише кратък очерк за Сибир, а той се връща с една от най-важните книги, пътеписи на Осветените дворове в неговото творчество от това пътуване. И това са лицата, пейзажите и така различни хора и истории, които неизвестен човек зад фотоапарата е уловил и които ние благодарение на една голяма случайност попаднахме и сега успяваме да ги споделиме с хората, за което съм безкрайно щастлив. А изложбата тук я откриваме по повод 90 години от рождението на Йордан Радичков, което се навършва 2019 година, октомври месец. Експозицията ще бъде изложена в Градската художествена галерия Пловдив на улица Артин Гидиков и ще може да бъде разгледана до 27 януари.